Ако си тук, вероятно има ситуация в живота ти, която търси решение. Няма нужда да я разбираш или анализираш. В тази практика по енергодишане ще позволиш на тялото и на ума си да намерят отговора по различен начин. Преди да започнем, е важно да се запознаеш с противопоказанията на този метод. Пълният списък ще намериш в описание към това видео. Препоръчително е да изпълниш практиката в седнало положение. Ако е комфортно за теб, може да държиш очите си затворени. Добре е да използваш слушалки или колонка с добър звук. Това ще ти помогне да се потопиш по-дълбоко в процеса. Може да си приготвиш бутилка с вода и нещо, с което да се завиеш в случай, че ти стане студено. Това, което е важно да запомниш, е да се довериш изцяло на своето тяло и на усещанията си. Ако имаш нужда да се движиш, можеш да се движиш, да тръскаш или да танцуваш. Следвай това, което идва към теб. Ако нещо ти идва в повече, винаги може да забавиш своето дишане и просто да се насладиш на музиката. В нея са добавени специални честоти, които също допринасят за процеса по намиране на решение за твоята ситуация. Преди да започнем, помисли за момент защо правиш тази практика. Какво е важно за теб да бъде разрешено? Твоята вътрешна мотивация е това, което ще те води през процеса. Когато променяш ритъма на дишането си, се променя и биохимията в тялото. Активират се различни процеси в мозъка и започваш да възприемаш ситуацията по нов начин. Точно там се появяват решенията. И сега нека зададем намерение. Може да кажеш на глас: аз създавам намерение да изцеля всички първопричини и блокажи, довели до тази ситуация. Моята ситуация вече е разрешена по най-добрия начин за мен, за мое и всеобщо благо. И опитай да усетиш какво е чувството, когато тази ситуация вече е разрешена. Позволи на всичко, което идва в този момент, да премине през твоето тяло. Не е нужно да правиш нищо специално. Просто наблюдавай, следвай ритъма на дишане и своите усещания. И сега може да се настроиш за първата активна фаза. Вдишване през носа и издишване през устата. Следвай ритъма на дишане. Позволявам на решението да дойде. Моята ситуация вече е разрешена по най-добрия начин за мен, за мое и всеобщо благо. Дръж намерението си и си припомни какво е чувството, когато тази ситуация вече е разрешена.
Позволявам на решението да дойде. Моята ситуация вече е разрешена по най-добрия начин за мен, за мое и всеобщо благо. Дръж намерението си и си припомни какво е чувството, когато тази ситуация вече е разрешена. И може да забавиш дишането си. Ако имаш импулс да задържиш дъха си, можеш да го направиш толкова дълго, колкото е комфортно за теб. Докато задържаш дъха си, тялото се насища с кислород и може да усетиш как то започва да се изпълва с енергия. Позволи си да чувстваш това, което идва към теб. Не е нужно да анализираш, нито да разбираш. Просто наблюдавай. С любопитство. Решението вече е тук. Моята ситуация вече е разрешена по най-добрия начин за мен, за мое и всеобщо благо.
Сега може да се приготвиш за втората активна фаза. Вдишване през носа и издишване през устата. Следвай ритъма на дишане. Позволи на тялото ти да се включи. Ако имаш импулс, може да раздвижиш тялото. Довери му се. Следвай тези движения. Без значение дали са хаотични или като танц. Когато се движим, енергията започва да тече свободно и да разтваря всички блокажи. И дръж своето намерение. Решението вече е тук. Моята ситуация вече е разрешена по най-добрия начин за мен, за мое и всеобщо благо. Решението вече е тук. Моята ситуация вече е разрешена по най-добрия начин за мен, за мое и всеобщо благо. И сега може да забавиш дишането си. Ако имаш импулс да задържиш дъха си, може да го направиш толкова дълго, колкото е комфортно за теб.
Позволи си да се разтвориш в това състояние. Опитай да усетиш как всичко се успокоява и остава едно пространство, в което има яснота. Решението е там. То може да се появи като усещане, като образ, като вътрешно знание, или може да се разгърне по-късно след практиката. И постепенно може да оставиш тези образи да си отидат и да започнеш да се връщаш обратно. Насочи вниманието отново към своето тяло. Може да раздвижиш пръстите на ръцете, пръстите на краката. Може да се протегнеш. И след това бавно да отвориш очи. Решението вече е тук. Довери се на процеса и на себе си. Това беше демо версия за начинаещи по метода енергодишане. Ако усещаш, че искаш да разгледаш своята ситуация в дълбочина или имаш нужда от допълнителна подкрепа в процеса, може да се свържеш с мен за индивидуална сесия. Благодаря, че опита тази практика. Винаги може да се върнеш тук, когато имаш нужда от подкрепа.